Здравейте! В това видео ще ви представя по 6 забележителности за 7 европейски столици. Приятно гледане! Започваме с България. Това е катедралата Александър Невски, а това е късноантичният храм Ротен на Свети Георги. Ето го Националния исторически музей, храмът Света София и красивата планина Витоша. Втората държава в списъка е Гърция с нейната столица Тина. Един от интересните забележителности там е храма на Зевс. Това е площад Синтагема, а това е Националния археологически музей. И Холм Ликаритус. Държава номер 3 е Италия със столица Рим. Това е Колизеумът в Рим. Базиликата Свети Петър. Това Пантеон. Фонтанът Ди Треви. Тук виждаме римските столби и красивия римски форум. Следващата държава в списъка е Великобритания със столица Лондон. Населението е 68 милиона. Започваме, разбира се, с парламента и Биг Бен. Това е лондонската кула. Бекингамският дворец. Ето го Британският дворец. Това е най-голямото виенско колело на света, лондонското око. И завършваме с Столбридж. Следващата държава е Германия със столица Берлин и население от 83 милиона души. Започваме с Бранденбургската врата. Това е Берлинската стена. Александър и телевизионната кула. Ето го дворецът Шарлотенбург. Последната държава в нашата видео е Испания със столица Мадрид и население от 48 милиона души. Тук показва площад Пуерта дел Сол. Това е кралският дворец на Испания. Площад Майор. И последната забележителност в Мадрид е Гран Вия. Стигаме и до края на видеото. Надявам се да ви е харесало. Довиждане и до нови срещи!